Детска градина номер 9 Калина Малина в град Перник е известна със своята дългогодишна дейност и авторитет. Това дава право на екипа да се гордее, да защитава постигнатото и да поддържа стремежа за създаване на все по-добри условия за образование и възпитание на децата. Историята на детската градина започва на 1 септември 1964 година в квартал Димитър Полянов. Функционират 4 възрастови групи. Поради нарастващите нужди на населението от детски градини, на 3 март 1983 в квартал Проучване се разкрива филиал с 2 групи за деца. Филиала се помещава в апартаменти на първия етаж на блок 13. Голяма придобивка за детската градина е построената от завод Червена могила сграда за детска градина в квартал Проучване. От месец септември 1990 година филиала на детска градина номер 9 се премества в новопостроената сграда. Сформирани са 4 групи с капацитет 88 деца. На 19 октомври 2009 се разкрива и филиал на детската градина в село Дивотино, в сградата на основно училище Кирил и Методий, която след земетресението през май 2012 е временно закрита. На 9 юни 2014, след основен ремонт и с тържествен водосвет, отново отваря врати. За директор на детската градина от месец септември 1996 до 2012 година е назначена госпожа Елза Методиева. От септември 2012 до настоящия момент директор на детската градина е госпожа Михаела Ивайлова. Детската градина активно участва във всички мероприятия, организирани на регионално и национално ниво, в резултат на което печели много призови места, дипломи и награди. Такива са участията в международните маскарадни игри Сурва, детската маскарадна щафета Да бъде, детските олимпийски игри, 1 юни, празника на детското творчество Чичо Стоян, Дай бабо Оганче и други. От 21 януари 1999 година започва традицията децата и техните учители да посещават и поздравяват лекарите и сестрите от родилното отделение на Пернишката болница Рахила Ангелова. Тази традиция продължава и до днес. Ежегодни са тържествата, свързани с празничния календар, които се провеждат във всички групи. Есенни карнавали и Деня на християнското семейство Николден, Бъдни вечер, Коледа, Сирни заповедни, Баба Марта, 8 март, Благовец, Лазаров ден, Цветница, 24 май и 1 юни. Участието на децата в проведените мероприятия и тържества ги поставя в ролята на равностоен партньор със собствена позиция, основаваща се на личен опит, и едновременно с това провокира персоналната им ангажираност. Натрупаните конкретни знания се превръщат в личностно притежание на децата. Именно тези резултати повлияват върху сценичното представяне с непосредственост, с детска вяра и наивност, да се постигне с лекота, атрактивно и завладяващо послание. Детската градина активно участва във всички програми и проекти, предоставени от Министерство на образованието. Част от тях са Национална програма "Успяваме заедно", Оперативна програма "Наука и образование за интелигентен растеж", Национална програма "Информационно-комуникационни технологии" в системата на предучилищното и училищно образование, Национална програма "Квалификация". Педагогическите специалисти се включват активно и в редица проекти. Един от тях е активно приобщаване в системата на предучилищното образование. И още много други, за които може да получите информация на нашия сайт. Следят се най-новите тенденции в областта на образованието. Ежегодно и целенасочено се модернизира образователната среда и материално-техническата база във всички групи в последните години. Всички учители от детската градина редовно участват със своите доклади в национални конференции и кръгли маси, посветени на образованието в България, представяйки своя опит и добри практики. През 2021 сградата на филиал Проучване бе включена в проект "Обследване на енергийна ефективност" и прилагане на мерки за енергийна ефективност. На 20 април 2023 година тържествено бе открита обновената сграда на детската градина от кмета на град Перник господин Станислав Владимиров. Детска градина Калина Малина е утвърдена през годините като възпитателно-образователна институция със свой собствен облик и с достойно значимо място в общински и областен план. Тя е престижно, уютно и любимо място на децата, което им осигурява емоционален комфорт и пълноценно развитие. Към настоящия момент тя работи с 251 деца, разпределени в 9 групи, разположени в 3 сгради.
С нежност, грижа и обич към децата, ден след ден, година след година, 9-та детска градина Калина Малина върви напред с нови стремежи в името на едно вълшебно, цветно детство за децата на град Перник. Здравейте! Добър вечер на всички! Добре дошли! Емоционално видео видяхте историята на детска градина номер 9 Калина Малина. Нека да аплодираме тази блестяща, пълна със слава история буквално. Здравейте, скъпи гости, мили деца, родители, уважаеми дами и господа официални лица. Добре дошли на нашия празник. Днес е ден изпълнен с много усмивки, с великолепно настроение и с гордост. Гордост, защото отбелязваме 60-та годишнина на детска градина номер 9 Калина Малина. Преди секунди, както ви казах, имахте възможността да се запознаете с историята. Видяхте много спомени, на които да се усмихна. Може би някои от вас се разпознаха в снимките, не знам. Лично аз не успях да намеря такава моя. С мнозина от вас имаме обща съдба. Съдба такава, че освен ние с вас и нашите деца са направили своите първи крачки в обществото, именно прекрачвайки прага на детска градина Калина Малина. За мен, в частност, този ден е още по-специален, защото освен мен, госпожо Гинина, не знам дали сте тук, здравейте, и моя син, госпожо Гинина, здравейте отново. Това е просто съдба, защото и аз и моят син сме възпитаници на госпожа Гинина, за което и благодарим за грижите през всичките тези години, разбира се, но да не говоря повече за себе си и за семейството, защото и семейството ми е свързано с детската градина. Майка ми и сестра ми са прекарали немалко част от живота си в нея. Естествено, това си има и своите привилегии, но понякога и своите негативи, защото не всичко може да остане скрито покрито. Но както и да е да си дойдем на думата, аз съм изключително щастлив, че съм заедно с вас днес, за да споделим този празник. А сега трябва да поканя на сцената, за да го открие главният виновник, разбира се. Това е госпожа Михаела Ивайлова. Нека да аплодираме, защото не виждам нашата подкрепа, толкова е както. Надявам се да се притеснявате много, но това е ваш. Здравейте и добре дошли всички, уважаеми родители, колеги и гости. С удоволствие заставам пред вас, за да се поздравим по повод 60 годишнината на детска градина Калина Малина. Когато през есента на далечната 1964 година детската градина отваря врати с 4 групи, едва ли някой се е замислил и си е представял, че 60 години по-късно тя ще се превърне в едно от най-големите и желани детски градини в община Перник. Летописът на детската ни градина отброи 60 години. Един кратък миг от безкрая на времето. 60 годишен юбилей, през който детската градина е запазено и съхранено кътче за децата на Перник. Поколения от тях вече израснаха и поеха своя път в живота. 60 години извървени достойно, отговорно и всеотдайно от колектива на детска градина номер 9 Калина Малина. Детската учителка е първата учителка и колко много очи в началото са вгледани в нея. Тези на вас, родителите, които прекрачвайки прага на детската градина, трябва да поверите в ръцете й най-свидното – детето си. И тези на малкото, плахо и неуверено дете, което трябва да замени ръката на мама с тази на непознатата жена. Колко нежност и топлина са необходими, за да спечелиш доверието на едно малко 3-годишно дете. Колко труд и усилия, за да успеем да изградим от тези деца едни знаещи и можещи, силни и уверени първокласници. 60 години са много време. Аз няма да цитирам на многобройните ни спечелени проекти, конкурси, награди, използваните методи и технологии, повишаващи качеството на образование. Защото смятам, че името на детска градина Калина Малина говори само за себе си. И всичко това е видимо. Видимо е в децата, които ние всяка година изпращаме в първи клас. Доволни сме, когато чуем, че те са сред най-талантливите, знаещи, можещи и успели деца. Докосващо е, когато след години отново прекрачат прага на детската градина
за да ни видят, да ни прегърнат и да ни благодарят. Повярвайте ми, всичко това си заслужава положените усилия, защото обичта, която раздаваме, се връща към нас стократно. И тя се превръща в едно голямо цяло, наречено Детска градина Калина Малина. Зад всичко това стои един неуморен екип учители и служители на детската градина. Гордея се, че съм част от този екип. И сега със задоволство ще кажа на всички вас, моят екип, благодаря ви от сърце за дразновението, за възхода, за взаимната подкрепа, за високото професионално поведение и за доброто име на детската градина, което постигнахме и съхранихме заедно. Днес сме горди, че сме предали на нашите възпитаници мъдростта на миналото, вяра в настоящето и надежда за бъдещето. Честит празник, колеги! Честит рожден ден, мили деца! Желая здраве, творческо дълголетие и професионални успехи! Благодаря ви! Не беше страшно, нали? Не беше... Не е много страшно. Още веднъж аплодисменти. Това е оценка работата на колектива. Ще трябва да сменим микрофона. Преди това само да кажа, че сега ще дам думата на Габриела Петрова, старши експерт по организация на средното образование към регионално управление на образованието град Перник. Заповядайте, дайте ни само секунда да сменим батериите на микрофона и сме готови. Така, извиняваме се, сега всичко да е наред. Госпожо Петрова, здравейте. Здравейте. Уважаема госпожо Ивайлова, уважаеми учители, уважаеми родители, скъпи деца, от името на Регионално управление на образованието Перник съм щастлива, че имам възможността с най-искрени чувства да честитя 60-та годишнина от създаването на детска градина номер 9 Калина Малина в град Перник. Този празник е ярък знак на натрупан положителен опит и доказателство, че работата с деца заслужава и получава необходимото внимание. Приемете искрена благодарност за вашия професионализъм и творчество, за вашия нестихващ ентусиазъм, всеотдаен труд и грижи за бъдещето на децата. Истинската любов в очите на малките деца, благодарността на родителите им е нашата признателност за всеотдайната грижа и най-хубавият подарък за днешния ден. Пожелавам ви здраве, дръзновение, благородство и вярвам, че заедно ще работим за по-доброто бъдеще на нашите деца. Скъпи деца, даваме ви от сърце цялата си обич и ви желаем безгрижно детство, много мечти, смях и приятели. Честит празник! Благодаря ви, госпожо Петрова. Сега за приветствие давам думата на Биляна Лазова, главен експерт от областна администрация Перник. Ще трябва малко време, докато се придвижи. Ставата е пълна, което е изключително радващо. Добър вечер. Първо искам да дам плакета на областния управител на госпожа Ивайлова. Аз съм само един приносител. Поздравления имате. Поздравителен адрес от Людмил Василинов, областен управител на област Перник. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители, родители, скъпи деца, с голямо удоволствие се обръщам към вас, за да поздравя с 60-та годишнина на детска градина Калина Малина. В днешния ден ние поглеждаме с гордост и удовлетворение към постигнатото. Плод на 6 десетилетия, висок професионализъм, нестихващ ентусиазъм и желание да бъде осигурена най-добрата грижа за нашите най-малки граждани. Изразявам дълбоко уважение към вашия стремеж
да съхраните утвърдилите се през годините традиции, добри практики и същевременно да търсите и прилагате нови и актуални решения, с които да се справяте в новото и динамично съвремие. През детска градина Калина Малина са преминали първите години на поколения перничани, които са донесли множество награди и отличия, прославяйки родния си град. На този празничен ден ви желая здраве, щастие, творческо вдъхновение и много професионални успехи. Честит юбилей! Продължаваме с поздравленията, защото в знак на уважение по повод 60-та годишнина на детска градина номер 9 Калина Малина поздравителен адрес беше изпратен и от кмета на община Перник Станислав Владимиров. Ще ми позволите да го прочита. Уважаема госпожо Ивайлова, уважаеми учители, за мен е удоволствие да ви поздравя по случай 60-ти годишният юбилей на детска градина Калина Малина. Целият колектив на детската градина е посветил дните си, любовта си и професионализма си на благородната мисия да възпитава и обучава децата на Перник. Казват, че детето е като книга, която трябва да четеш внимателно, а именно вие в детската градина сте призвани да прелиствате първите страници. Щастливите усмивки на децата и благодарността на родителите са заслужената отплата за вашия неуморен труд. Пожелавам ви здраве, дръзновение, съхранявайте и развивайте и занапред добродетелите на българския учител и не спирайте да носите в сърцата си любовта към децата. Честит празник, Станислав Владимиров, кмет на община Перник. Поздравителни адреси и цветя бяха изпратени още от 7-мо училище Георги Сава Раковски, регионалният център за подкрепа в процеса на приобщаващото образование, основно училище Свети Кирил и Методи, село Дивотино, синдикат образование към подкрепа детска градина номер 11, Знаме на мира, 8-мо основно училище Крак на Пернишки, казах ви вече за община Перник, цветя и от фирма Артис Стил. Да ви кажа, че наши скъпи гости на днешното тържество са и общинският съветник, господин Петър Парванов. Благодаря. Аплодисменти за бившата директорка на детска градина номер 9, Калина Малина, госпожа Роза Методиева. Председателят на синдикат подкрепа, госпожа Юлия Ганчева. Но за нашия празник са дошли директори на училища и детски градини от Перник и региона. Сега е момента да изкажем и огромните си благодарности към тези, които направиха този и много други празници на детската градина възможни институции и фирми, които са се отзовавали винаги с подкрепа към начинанията на колектива на детска градина номер 9 Калина Малина. Това са община Перник, фирма Артис Стил ЕОД, издателство Просвета, печатница Кракра, Технополис България, езиков център FLC, Ситара Денс ЕОД, едноличен търговец Светозар Райков, Моника Райкова и фирма Балдимар ООД. Аплодисменти за всички тях. А сега е момента нашата приказка да започне. Настанете се удобно в креслата си, в столовете или тези, които са правостоящи, ще трябва да ни извинят, но салона на Двореца на културата се оказа прекалено малък, за да поберем всички желащи, но съм сигурен, че и за тях предстоят прекрасни минути, защото сега е момента да поверим този празник в ръцете на нашите деца. Те знаят по най-добрия начин как да ни усмихнат, да ни разплачат и разбира се да ни направят горди. Да ги аплодираме, защото знам колко силно се вълнуват. За това бяхте страшно да ги посрещнат.
започва нашата вълшебна приказка. Приказката за Калина Малина. Хайде, бабо, разкажи ми приказката. Добре, Калинке, ще ти разкажа приказката за Калина Малина. За коя? За детската писателка ли? Не, детето ми. Ще ти разкажа една вълшебна приказка за детската градина Калина Малина. В нея от 60 години се случват различни чудеса и вълшебства. В тази приказка вълшебниците са учителките, а децата са главните герои. Вече 60 години вълшебниците правят чудеса, възпитавайки и обучавайки хиляди деца. Хайде, разкажи ми! Сега, но най-напред да нахраним патенцата, че трябва да си лягат, а гладни очи заспиват ли? Жълтопате под дъжда, пляска весело с крила и си пее ей така. Щом го чумо песента, второ пате долетя и в там се завъртя. Стъпки лесни са това, махай силно с крилца, прикликни сега така. Става чудна веселба, даже спира и дъжда и танцувай па-па-па. Хайде, дай усмивка, хвърни ме под ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па. Свиречички хей така, направи ги на крилца, коленца сгъни сега. Скачи, скачи като мен, става весела шега. Па-па-па-па-па-па. Ако вярваш в чудеса, махай силно с крилца и танцувай ей така. В ръце носи песента, казват всичко разлюля и танцуват па-па-па-па-па. Хайде, дай усмивка, хвърни ме под ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па. Чудна патешка игра, с тази песничка добра, тук при нас се завъртя. Колко хубава е тя, щом запеем я и виж, грейва цялата земя. Танцът става на шега, махай весело с крилца, леко свивай коленца. Танц на патет под дъжда, си танцуваме сега и въртим се ей така.
започвам. Имало едно време една детска писателка. Тя се наричала Калина Малина, но това не било истинското й име. Истинското й име било Райна. Та тази Райна много обичала калинките и малинките и затова си избрала ново име – Калина Малина. Калина Малина много обичала децата и пишела много хубави стихчета за тях. Преди 60 години една вълшебница взела своята вълшебна пръчица, докоснала нашата детска градина и казала: това ще бъде детска градина Калина Малина. Я виж, Калинки, звездичките вече изгряха. Thank you.
време вече да си лягаш и ти. Хайде, милото ми дете, лека нощ и приятни сънища!
папата свирепа, само седмица лъжепа. Само папата свирепа, само седмица лъжепа. Продавач ме срещна с цветя. Делник беше този ден, тих и най-обикновен, а цветя купува си света. Щом те празник трябва да красят, но не знае сега защо.
И така започва новия ден. Ден с обич и с усмивки зареден. А сега следва една специална изненада. Специален поздрав за госпожа Ивайлова от госпожа Зорница Върбанова. Многоуважаема и много скъпа за мен госпожо Ивайлова. Моя израз на думи е този. Това е танцът. И въпреки това, надявам се да успея в някакви думи да кажа това, което много искам да изразя. Понякога малко да значи много повече. Това, което искам да кажа на госпожа Ивайлова е: благодаря, че повярвахте в мен. Мисля, че вече станаха 12 години, ако не и повече, в които ние работим заедно и работим заедно, защото госпожа Ивайлова повярва в мен, даде ми шанс да покажа това, което мога, да опитам да помагам в развитието на децата, които са поверени на нейните грижи. Надявам се, че оправдавам нейното доверие със всеки изминал ден. Наистина думите не стигат,
когато трябва да се изразиш за това, моят подарък за нея е моя танц, който, надявам се, говори повече от всяко едно слово. Отново благодаря. Още за една минута ще си позволя да прекъсна спектакъла. Не знам колко от вас знаят, но това вълшебство, което наблюдавате и което ще наблюдавате до края на тази прекрасна и празнична вечер за всички нас, е благодарение на невероятния, преди всичко човек, преподавател и много мил на мен, на сърцето ми, повече от приятел, пример, а именно госпожа Велинова. Много ви моля за нея да аплодисменти за нея. За това сте подготвена. Това, което искам да дам на вас, като за мен стожера на детска градина Калина Малина, филиал проучване, защото с огромно вълнение за тези години, през които съм работила в детската градина, сега вече, макар и да не си личи, сега в момента, тъй като съм на сцената, аз съм вече и от другата страна като родител, което е най-хубавото нещо на света. Общо взето, вие най-добре може да ме разберете. Това, което сме подготвили аз и моя съпруг, е един подарък към детската градина в квартал проучване, която цели да направи по-хубав вида на градината, макар че той наистина вече е достатъчно приветлив, но посланието, което искаме ние да отправим, е освен благодарност към целия екип, който обгрижва нашите прекрасни деца, за което сме им, меко казано, благодарни, но е и нашето послание, с което искаме да кажем, че всичко е в нашите общи ръце. Каквото дават те като екип, като преподаватели, като педагози, като хора, като любов към нашите прекрасни деца, ние трябва да следваме техния пример, да го продължаваме и да показваме на нашите деца, че това е верният път. На взаимна любов, на взаимна помощ и този процес не бива да е само от едната страна. Трябва всякак си да показваме любовта и признателността си, както те с това прекрасно събитие, което са направили за вас, така и ние към тях винаги трябва да бъдем признателни и благодарни. Благодаря много! Да развълнувате.
Добро да е, детето ми! Бабо, да знаеш какви странни сънища сънувах. Ела да ти разкажа. Казвай, че доказвай! Сънувах самодиви, сънувах нашите тикви как танцуваха. После се превърнаха в принцеси. Имаше щурчета и феички, танцуващи калинки и пчелички. И сякаш всички празнуваха и се веселяха. Много хубави сънища, но от мен да знаеш, където има калинки, там винаги се случват чудеса. Бабо, чуваш ли нещо? Още не съм се раздвижила, бабо. А знаеш ли, че в нашата детска градина Калина Малина учителките сутрин ни раздвижват с народни танци и на нас ни става едно весело приятно. Браво! Браво на вашите учителки! Българското хоро също прави чудеса. То също е вълшебно. Карате да се чувстваш млад и силен, правите весел и здрав. И аз като чуя българска народна музика, сърцето ми се разиграва, кръвта ми закипява и краката сами започват да играят. Бабо, чуваш ли нещо? Май чувам, да. Ето, бабо, виждаш ли? Така и ние сутрин играем гимнастика. А пък ние едно време нямахме време за гимнастика сутрин. Нашите забавления и хора ставаха на Мегдана. Сега му викат площад. Обличахме най-хубавите си носии и щом чуехме тъпана,
Започваше магията. Магията на българското хоро. Ех, спомени, я Калинки ми изпее онази твоята хубавата песничка, която я пееш такова хубаво гласче. Нещо да ти се причува отново, че аз нещо май получавам вече слухови галюцинации.
Върнаха ме в младостта, но така трябва да се знаят и почитат корените ни, българските, защото дърво без корен не може. Така и всеки българин трябва да си знае историята и традициите. Благодарение на тях България е минала през вековете, благодарение на българските традиции България ще пребъде. Моя България.
ни времена. Най-велика е била. Раздава преди, разда и сега, умни български жена. Моя България, моя страна, моя прекрасна родна земя. Да се обичам те, ти наричам ти, ти си единствена на света. Моя България, моя страна, моя прекрасна родна земя. Да се обичам те, ти наричам ти, ти си единствена на света. Има толкова места с неземна красота, но за мен една е България, родна приказна земя. Има толкова места с неземна красота, но за мен една е България, родна приказна земя. Моя България, моя страна, моя прекрасна родна земя. Да се обичам те, ти наричам ти, ти си единствена на света. Моя България, моя страна, моя прекрасна родна земя. Да се обичам те, ти наричам ти, ти си единствена на света. Папо, забравихме тортата! Има ли рожден ден без торта? Ох, тези деца наистина ми взеха акъла. Разбира се, че ще има торта. Може ли рожден ден без торта? Моля главната вълшебница на детската градина да внесе тортата! Много, много, много,
Едем